уникалната сиялка Cirrus 6003-2C в действие, заедно с дисковата брана Certus 6001-2TX и двете супермашини на Амазоне. Това е гледка, която си заслужава да се види. Снимахме в полетата на известния земеделец от село Русица – Недялко Славов. Човек, известен с това, че внимателно обмисля всяка инвестиция в преуспяващото си стопанство. Щом Недялко Славов е избрал Амазоне, значи има защо. Здрави, точни, модерни машини. С две думи, техника без альтернатива за тези почви и за този регион. Сеялката Заслужава си да чуем повече подробности за нея. Кои са предимствата й пред подобните машини? Циросът е сеялка, която може да извърши няколко операции едновременно което е превръща в една много производителна машина, която се налага в новите условия на обработка, целящи минимално съкръщаване срокът на извършване на дадена агротехническа операция. Като цяло, конструкцията на сиялката се отличава с конкурентните, които са на пазара, с една много стабилна и здрава рама. Специфично е регулируемата дължина на тигличът. Адаптира се индивидуално. Първата операция, която извършва тази машина е обработката на почвата. Наситняване на растителните остатъци, подготвяне на почвата за полагането на семето и най-важното изравняване на семеното легло. Специално за сиялките са, са заложили на по-малкия диаметър на дисковите, което се получава по-висока периферна скорост, много добро смесване на растителни остатъци с а, почва, което възпрепятства създаването на един недобре смесен слой почва растителни остатъци. Тук в момента а, машината е оборудвана и с а, механизъм, който а, играе подравняваща роля зад дисковата секция, който също така се регулира хидравлично от кабината, според почвените условия. Следващата операция, която извършваме с тази сиялка, е оплътняването на почвата след обработването на дисковата секция. Тази сиялка е оборудвана с гуми с патентован профил, който е само за Амазония Матрикс. Специфичното на, на, този профил е грайферът на, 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 самата гума. Изработен е в такъв размер, за да оплатни почвата, където ще мине сиещия диск. Между следващия сиещ диск имаме разстояние, пак оплатнение. В тази средна част вървят два сиещи диска, неоплатняваща част и отново оплатняваща част. Идеята на този тип уплътняване на почвата е в частта, където ще мине диска, да имаме плътна структура, когато попадне семето в тая част, да има идеален контакт цялото семе с почвата, за да почне да процеса на, на поникване. Бункер е съзместимо с 4000 литра, разделен е на две части в отношение 40 на 60%. Имаме два сеещи апарата с две изсяващи глави. Сялката е оборудвана с секшен контрол, чрез който можем при застъпване по диагонал на засяването да изключиме на 3 метра работна ширина при застъпване. Също така при влизане от окрачването на полето или излизане автоматично се изключва сеидбата. Нека да чуем какви са вариантите за сеидба. сейдба изцяло и единствено само сеидба на семе, като използваме едновременно изсяване на двата сеещи механизма. Втори вариант, след изтичане на първи бункер, автоматично почва да работи сеещия апарат и да взима семе от втори бункер. По-специфичното на, на този а, резервар е херметическия затворен и имаме едно налягане, което стои над семето, което се, на, се намира в а, бункера. Това допринася за едно много добро и непроменещо се изтичане на семето от бункера през апарат в тръвопроводите към главите. Машината е оборудвана и с следене на всеки семепровод, тичливостта на семето. Ако имаме някъде запушване на терминалът на механизатора, веднага се индикира кой семепровод е запушен. Машината, до която се намираме в момента, е оборудвана с изсяващи дискови, които са дву дискови. По-специфичното от конкурентите на пазара е по-големият, диаметър на диска, който позволява по-леко движение на машината, по-добър сраз на растителните остатъци и на почвата при по-лоши метеорологични и агротехнически условия. Друга отличаваща черта е тази защитна част на механизма, който е много по-издаден напред от конкурентните и е чугуня, което е много много по-висока издръжливост и здравина. Работната скорост на тая машина, максималната, е а, до 20 км в а, час. От практиката обикновено, клиентите обработват с нея в диапазона 14-16 км в час и се получава една перфектна седба. И все пак последната дума има фермерът. Както е оценява работата на Cirrus 6003 2C, и сервизът на Рапит КБ. Казвам се Недял Кослов. Намираме се в землището на село Росица, обработвам 16 000 земя в момента се намираме на едно поле в землище на село Росица, където семи в момента и обработваме. Сялката имаме от две години и мога да кажа, че нещо, което се заслужава да го имаш стопанството си. Дисковата брана за първа година работим с нея. И въпреки голямата суша, която е не само при нас, естествено, се справя много добре с обработките и сме доволни от това, което се получава след като се направи обработката с нея. Сялката, в интерес на истината, мислех дълго, докато се реша да я взема, защото това е инвентар, който. Първо е много скъп, второ изисква да се композиционира доста добре спрямо площи, които искаш да направиш с нея. Накарама това, че, че е много прецизна, много точна и като са мине последно с нея, като са се, също обработва и се получава един много добър филм на полето. Нещото, което наделя в крайна сметка да избера Амазония, е това, че сидбата я правим с голяма скорост, караме в момента с 15 км в час и това води до по-голяма производителност, което на нас не трябва.